Преди да започнем, искам да благодаря на PlayStation и PlayStation България за предоставеното копие на Stellar Blade. Жестоки сте! Stellar Blade е едно доста специално заглавие. Много медии се опитват да съсипят имиджа на играта, като я плюят, че се възползват от външния вид на протагонистката Eve, че само това предлага, нищо друго. Мога да заявя, че Eve е много повече от едно секси парче, а Stellar Blade е много повече от фен сервис. Ето моето мнение. В Stellar Blade човешката раса е унищожена от диви чудовища, наречени Нетива. Оцелелите хора са напуснали Земята и си създали колония в космоса. Ние играем като Ив, чието задача е да елиминира Нетивата и да спаси Земята в името на човечеството. Но не всичко е толкова просто. Сега историята не е най-оригиналната, даже на моменти е доста предсказуема какво ще се случи, но по-важното е, че студиото Shift Up се е представили доста вълнуващо и винаги ми беше интересно как ще се развие сюжета. Геймплея и по-точно комбата доста помага на Stellar Blade да не е някакво обикновено екшен заглавие, точно обратното. Една от най-добрите игри за тази година. Общо взето, Stellar Blade е перфектен микс от Nier Automata и Sekiro. Личи си, че Shift Up са черпили доста вдъхновени от работата на Йоко Таро, който самия той смята, че Stellar Blade е по-добра от Nier Automata. И до някъде съм съгласен с него. Защо? Ми, в Stellar Blade на моменти няма особено разнообразие от нива, като някои са по-отворени зони, подчертавам зони, а не свят, а други са по-линейни. Но пак комбата върши страхотна работа да ви задържи интереса в играта. Сега да поговорим за комбата и геймплея като цяло. Още в началото избирате дали искате стандартно изживяване, което наподобява Souls-like игра, или Story Mode, което е по-скоро нещо като нормална трудност. Но дори тогава някои конфронтации с босове може да са трудни, но не до такава степен да заседнете някъде и да не можете да продължите с историята. Аз избрах именно Story Mode. Имате богат избор от комбата, като постепенно Shift Up освежава геймплея, като вкарва различни механики. Имате стандартни атаки, хеви атаки и ги миксирате за яки движения. Но важно е и да блокирате или даже ако можете да парирате. При атака или париране получавате бета чардж и като съберете достатъчно, можете да изпълните специално умение. С развитието на играта и историята получавате и други специални магии и никога нямах чувството на досада, а вместо това внимателно преценявах коя атака повече ще ми е от полза. Ако парирате достатъчно пъти атаките на противника, можете да активирате Retribution, което нанася жесток демидж в комбинация с яка анимация. Единствено ме яд, че нямаше повече анимации при обикновените противници, но при бос битките, въх, сякаш играя нова Devil May Cry. Като споменах бос битки, те са жестоки. Всеки път като парирах и хвърчаха искри, наистина епични моменти. Жалко, че някои от тях се повтаряха, но какво да се прави. Периодично Shift Up намаля скоростта и ви пуска нива с пъзели, но не са сложни за изпълняване. После бързо връща адреналина с някоя екшен сцена и Quick Time Event. Между мисии Ив се завръща в града Зайон, което служи като хъб, където купувате предмети, взимате странични мисии, като някои от тях предлагат доста интересни сюжетни линии. Правите си и прически. Да, правилно чухте. Съветвам ви да купувате неща от продавачите, защото така подобрявате отношенията си с тях и всяко ново ниво получавате допълнителни неща, които можете да закупите, включително дизайни на костюми за Ив. А някои от тях мали. Искам само набързо да кажа евала на Shift Up за следното нещо.
като изпълните някоя странична мисия, веднага ви дава опцията да ви върне до локацията, където да завършите квеста и да си вземете наградата, вместо да се вършате пеша и да губите време. Респект. Но има си своите плюсове да обиколите всяко едно кътче, да отключите някой чест за ресурси, някой страничен квест, да отключите ново място за сейф, което върши като bonfire при Soulslike игрите, но там се апгрейдват героинята, като и може да откриете, колкото и смешно да звучи, кенчета. What is this? Да, кенчета. И като съберете всичките, ще включите специален костюм за Eve. Като цяло доста неща ви дават като награди костюми за Eve и това доста ми хареса. По всяко време може да я украсите с нова дреха, обици, прически или очила. А селекцията от костюми е доста голяма. Като Shift-Up обещаха да има още в бъдеще и то безплатни. Отново, респект. Това може би е една от малкото, ама наистина малкото игри, които исках да събера всичките скинове, но уви не успях при първото ми превъртяване на играта. Изненадващо, Stellar Blade прилага доста кастомизация. Освен трудност, скинове, апгрейди и прочие, можете да изберете като Action Assist, което ви помага кога точно да изпълните перфектно париране, доджване и така нататък. Но можете и нормално и без никой да ви държи ръката. Тази опция може да я включите и изключите по всяко време. Дори можете да изберете и в дали да има дълга или къса опашка. Такива дребни детайли просто евалът. Сега каста. Всички осени са доста безинтересни. Лили е окей, но доста често ме дразнеше с нейната леготия и детско държание като цяло. Но поне ви помага да получите доста полезни апгрейди, като например дрончето ви да стане на рейндж оръжие и да стреляте като пистолет, помпа или RPG. А самата Ив, като споменах в началото, е много повече от секси мацка. Главно допринася за това актьорската игра зад героинята. Нямам търпение за продължение, което загаднаха в края на Stellar Blade. Stellar Blade ме изненада изключително много. Първоначално очаквах нормално, обикновено екшен заглавие с мацка с яка до пара. Но Stellar Blade предлага доста неща за персонализиране и за изпълняване. Ако се фокусирате върху историята, то ще ви отнеме около 25 часа да я превъртите. Има и няколко различни ендинга, така че това може да ви накара да направите поне още едно плейтро. Ако изпълнявате и страничните мисии и дейности, то може да докарате до 35 часа. А ако желаете 100% от Stellar Blade, то можете да навъртите 50 плюс часа. А графиката е жестока, просто е сладко за очите, а музиката е медец с ушите, особено при бос битките. Те ми изпълваха с адреналин. Давам на Stellar Blade 9,5 от 10. Shift-Up наистина предоставяха цялостен пакет, който ще засити екшен глада ви. Имах нужда от такова заглавие. Само ме яд, че нямаше по-запредняващи герой, с изключение на Eve. Но ако се кефите на Nier Automata, Devil May Cry или Sekiro, то Stellar Blade е перфектна за вас. Горещо препоръчвам. Няма да съжалявате. Това е моята оценка за Stellar Blade. Надявам се с това видео да съм ви помогнал дали да се закупите или не. Иначе, ако играете, напишете вашето мнение долу в коментарите. Ако ви е било полезно това видео, оставете някой лайк, коментирайте, споделяйте с приятели и познати и ако сте нов в канала, ще съм ви благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други от мен, CrazyR. До следващия път, чао!